Система за управление на машината стик с обратна връзка прави колесният товарач на КАТ 9667 най-лесният за управление в класа си товарач. Системата стик намалява умората на оператора. Вместо да завърта волана, за да завие с машината, стик изисква само малки странични движения с джойстик. Мястото на джойстика позволява на оператора да седне удобно на седалката и да има правилна поза на седене, чрез реализиране на предимствата на регулируемата в много посоки комфортна седалка. Системата стик в сравнение с стандартен волан намалява движенията на оператора с 78% и значително подобрява видимостта напред заради липсата на волан. След малко, преди да започне работа с машината, нашият оператор ще направи няколко настройки за работа с кофата и след това на цикъла на товарене. Най-напред той ще настрои долната запаметена височина на кофата на няколко сантиметра над основата, за да намали износването на кофата и разхода на гориво. След това настройва горната запаметена височина на кофата в зависимост от необходимата височина на изсипване, височината на коша на самосвала или бункера на трошача. Накрая операторът предстои да запише цикъла на товарене с системата AutoDig. Какво представлява системата AutoDig? С нейна помощ може да бъде записан целият цикъл на товарене на кофата. Тя има два режима на работа. Ръчен, при който е необходимо натискане на бутон на дясната конзола, за да започне цикълът на товарене, и автоматичен. Системата автоматично разпознава натоварването на машината при навлизане в купа и започва цикъл на товарене. В момента операторът проверява записания цикъл, като с дясна ръка не манипулира джойстика за по-голяма нагледност. Той ще вдигне дясната ръка, за да демонстрира автоматично действието на системата. Ето, в момента виждате, дясната му ръка ще бъде освободена и той ще изпълни цикъла на товарене. Предвидена е възможност за коригиране на чувствителността на системата, за да се настрои максимално точно към използвания материал. В резултат автоматизирането на процеса на товарене на кофата намалява умората на оператора, също така помага и за обучението на нови оператори. Както виждате, цикълът на товарене се изпълнява автоматично, като копира предишния записан в системата. Сега операторът ще имитира товарене на самосвал по тясна V-схема, като разстоянието, което ще изминава машината назад от купа е 1,5 завъртания на колелото на товарача и още 1,5 завъртания до самосвала. Обърнете внимание в момента на интегрираната система CPM Cap Production Measurement. Нейната работа ще може да следите на допълнителния телевизионен екран отпред пред вас черната кутия. Тази система позволява да се следи с точност теглото на товара в кофата на машината и съответно изсипания товар в коша на самосвала. Чрез използване на сензори, разположени в машината, системата измерва теглото на товара в кофата с точност до 1%. Това позволява да се натовари камиона с точното тегло от първия път, без да е необходимо да се допълва или премахва излишният материал. Цялата информация за работа на системата се извежда на основния дисплей на машината, като по този начин не се намалява видимостта на оператора чрез добавяне на допълнителни модули в кабината. Системата позволява да се следи производителността по дни, седмици или работни смени. Можете още веднъж да погледнете на екрана пред вас, където ще видите информацията за теглото на товара в кофата и какво количество има натоварено в камиона. В допълнение ще посоча, че машината е оборудвана и с новата серия високопроизводителни кофи на Caterpillar Performance. Тези кофи носят със себе си някои подобрения, като по-широко отворени плоскости на кофата, като долната част е по-дълга за по-лесно натоварване с материала, дъговидни страници за по-лесно запазване на материала в кофата и подобрена защита от разсипване на материала върху цилиндрите и лостовата система. В резултат на тези подобрения кофите от тази серия постигат средно коефициент на запълване на кофата 110%, като той може да достигне и до максимум 115%.
Принципно при работата на система от челен товарач и самосвал трябва да се съблюдават някои правила с цел да се постигне максималната им производителност и ефективност и да се спазват условията на безопасност. Трябва да имате оптимална височина на обработвания материал и тя трябва да бъде с височината на шарнира на кофата на товарача. Разположението на товарача към купа трябва да бъде винаги перпендикулярно и машината трябва да навлиза и излиза от купа изправено. Разполагането на самосвала спрямо товарача следва да бъде под ъгъл около 45 градуса спрямо товарача, като разстоянието от купа при маневрата, както посочихме, трябва да бъде около 1,5 оборота напред и 1,5 оборота назад. Може би някой от вас вече е направил впечатление надписът Eltrac Rentals, който беше брандиран колесният товарач 966 MXE. По този повод бих искал да ви запозная накратко и с нашата дейност по отдаване на машини под наем. През последните години Eltrac България успешно развива услугите за отдаване на машини под наем и наем с опция за изкупуване в края на наемния период. Ще посоча някои от основните предимства за вас като клиенти при ползването на тези услуги. Вие сте гъвкави и за всеки проект можете да разполагате и изберете точната необходима техника. Може да спестите високите капиталови инвестиции за купуване на машина, тъй като разходите за наема са оперативни и не се отчитат като актив. Освен това, по този начин по-добре планирате и използвате вашите ресурси, като при договор за наем не правите разчети на разходите по поддръжка, ремонт и резервни части. Вие ще работите с машини в добра възраст, за които са характерни най-новите технологични решения на Caterpillar. Срокът на тези договори е за период до 12 месеца и във всеки един момент ще знаете каква е сумата, срещу която можете да купите машината, когато ползвате договор за наем с опция за изкупуване. В кариерите често